Първо, уважаеми медии, много благодаря, че се отзовахте на нашата покана, в която да направим първата пресконференция, посветена на културния календар. По-скоро би го нарекал културно-събитийния календар на община Благоевград, който вече публикуваме една част от него, но много от нещата, много от главните събития, върху които ще акцентираме днес, вече са финализирани. Залагаме, както обикновено, на програма, която стъпва върху устойчивостта на утвърдени събития, а същевременно се опитваме да отваряме пространство за нови формати, за нови жанрове, за нови публики. Целта и визията на културния ни календар е да осигурим, както изминалите години до сега, развитие и устойчивост, да запазим силните, разпознаваемите културни събития, които през годините изградиха доверие в нашата публика, както и да развиваме нови формати, нови събития, които да отговарят на по-съвременните културни интереси. Отново акцентът ни е върху активното участие на нашите новосформирани общински културни институти, както и върху изпълнителите, местни и гостуващи. Финансирането върви основно през годината по две направления. Едното е културния календар на община Благоевград. Все още нямаме утвърдени разходи за културния. Знаете, че няма национален бюджет, съответно и общинския бюджет се бави, така че караме по заложените средства, които бяха за 2025 година. Водещия ни принципи там е прозрачност и подкрепа за качествени и устойчиви културни проекти. Доста са нещата. Абсолютно ви подкрепям в това, ако искате да ме спирате, докато говоря, и да ми задавате конкретни въпроси, свързани с определени събития. Ние имахме възможност в предварителния разговор преди официалната пресконференция да ви покажа по-важните от тях. Също така информация по всяко време може да получите и от мен, и от екипа, и щех да кажа пиарите, но така от отдела връзки с обществеността към община Благоевград. И да не разтакавам повече в интродукцията, направо да започваме да говорим месец по месец, защото предстоят наистина много динамични месеци. Февруари месец, на 7 февруари, използвам възможността да кажа, че преместихме събитието от неделя, празника на виното в село Дъбрава, го преместихме с една седмица напред. Той става на 7 февруари, събота, часът е същия, 11:30. Очакваме всички граждани и гости на Благоевград в село Дъбрава, където да изберем новия цар на виното. На 8 февруари вече обявихме, знаете, имаме зимния празник в ски център Картала. На 22 февруари за втори път събираме града около големия градски огън на Прошки. Събитие така с символен, с общностен характер, която реализираме за втора поредна година с участието на професионални, самодейни фолклорни групи и с могъщата подкрепа, разбира се, на сурвакарските групи от Благоевград. И стигаме до края на месец февруари, където между 24 февруари и 1 март, общо взето, както написах във Фейсбук, ще гърмим с всекидневни събития. 2 фестивала реализираме един след друг. Започваме с много силна фолклорна програма между 24 и 26 фестивалът от Добруджа до Пирин с концертни вечери на ансамбъл Добруджа, на северняшки ансамбъл Иван Вълев, както и на, естествено, домакините ансамбъл Пирин. Веднага след това от 27 февруари до 1 март реализираме първото издание на фестивала Бродуей в Благоевград. Започваме го с мюзикъл от Камерна опера Благоевград. Веднага след това вечерта официално откриваме с Васил Петров компанията на Биг Бенд Благоевград. На следващия ден 2 представления ще можем да видим на един от хитовите мюзикали за 2025 година, мюзикълът Аладин на Варненска опера с 2 представления съответно от 3 и от 7 часа. И ще... Моля? Сега ще кажа, защото и завършваме реално отново с най-играното представление за 2025 Царицата на Чардаша на Камерна опера. Постановките на Камерна опера ще си се играят на сцената на Народно читалище Никола Вапцаров и Камерна опера. Концерта на Васил Петров
и Аладин ще бъдат в зала Яворов и ще завършим отново с Царицата на Чардаша на сцената на Камерна опера. Дебело подчертавам, че входът за всички събития е свободен. Входът е без билети, на принципа който дойде най-рано може да си запази място, като все пак ще се съобразим с капацитета на залите, за да не се стига до там, че да има недоволни. Точно за това мюзикъл Аладин успяхме да ангажираме 2 представления, за да сме сигурни, че и по-малките, за които би бил интересен, ще могат да дойдат и да гледат ранното представление от 3 часа и след това и по-големите могат да го гледат от 7. Така че очакваме ви още веднъж между 24 февруари и 1 март. Заповядайте, останете в Благоевград за двата фестивала от Добруджа до Пирин и Бродуей в Благоевград. Март месец, естествено, 1 март, традиционен концерт на самодейни състави на общината, националния ни празник на 3 март, официални чествания и голям обеден концерт, чийто изпълнител ще си позволя да запазя в тайна в момента, за да можем да го обявим допълнително. Така, на 3 март, да, на площада обеден концерт, да. Това, което говорихме в предварителния разговор, между 13 и 15 март ще проведем първото издание на фестивала Млади визии. Млади визии е един фестивал насочен към съвременното изкуство и към младите артисти. Едната част от него ще бъде конкурс за млади артисти до 30 години. Конкурсът е за създаване на проекти за съвременно изкуство в градска среда. Партньори са ни Американския университет и Югозападния университет. Проекта го реализираме и са в партньорство с неправителствената организация Хладилника, които също се включват с организирани участия. От конкурса ще бъдат избрани победители, на които ще направим нарочна изложба на открито в центъра на Благоевград, като част от творбите най-вероятно също ще могат и да бъдат реализирани в едни предстоящи проекти. Първото издание на Младите визии ще бъде посветено на художника Христо Явашев Кристо, като в негова чест сме планирали да срещнем благоевградската общественост и млади хора с авторката на филма и да прожектираме самия филм "Да ходиш по вода". Това нещо ще се случи на сцената на Народно читалище и Камерна опера, като също така, като част от фестивала, ще направим и репродукция на едни от най-популярните произведения на Христо Явашев Кристо под формата на съвременно изкуство на графити. Това за този фестивал, че се отплеснах. Давай. Визуални изкуства. Той затова се казва името и на фестивала Млади визии, но без ограничение в какви. Кога ще се обяви този конкурс? Този конкурс ще се обяви всеки момент. Всеки момент в следващите няколко дни ще го обявим. Просто чакаме последното потвърждение за партньорства на училища, които ще се включат в него. Защото кандидатите евентуално биха трябвало да имат някакво време. 2 месеца ще имат. 2 месеца ще имат, за да могат да създадат проекти. Друг интересен детайл, защото... Да. Месец и половина... Ако е 13 март... Да, месец и половина. Окей, извинявам се за непрецизността си. Така, на 25 март Лили Иванова избра да започне националното си турне от Благоевград. Много и допадна концерта, който миналата година направи тук, така че реши да започне от тук. 27 и 28 март е другото ни ключово събитие за март месец. Тогава отново сме домакини на Благоевград Блюз и джаз фестивал. Отново в парк Македония, фестивал, който вече си има своя вярна публика, разпознаваем облик. Програмата от тази сутрин е обявена на страницата на фестивала. Ако ми позволите много набързо да ви кажа какво ще се случи между 27 и 28, започвам с основната програма на фестивала. Биг Бенд Благоевград с Мишо Йосифов и новините в джаза с участието на Александра Полежанова Али. Почетен гост на концерта е Мими Николова. Един от хедлайнерите, втория хедлайнер
са For a Kind. Това е една българска банда, нова формация, в която са включени Боян Георгиев, който повечето от феновете на по-тежката музика познават от една от най-силните, може би, метал банди в България. Открил Миро Найденов, Вихрен и Иво Паунови, които пък са истински вдъхновители в джаза. И трети изпълнител за първата вечер ще бъде Васко Кръпката с Universe Blues Homeland, изпълнители от Сърбия, Украйна, Косово, Италия, Румъния и Испания. Традиционно ще имаме и паралелна програма, за която ще кажа две думи малко по-късно, но на 28 март очакваме един проект, който се казва Morpheus Project на Росен Захариев и Иван Шопов. Втория хедлайнер ще са внуците на легендарния български композитор Панчо Владигеров, Александър и Константин Владигерови, с тяхната формация Владигеров Brothers, в която имаме артисти и приятели на джаза от Австрия и България. И третия хедлайнер за втората вечер е в лицето на групата, която, за съжаление, не можахме да видим миналата година заради трагедията, която се случи в Кочани. Фолтин от Северна Македония, така че ги очакваме те да затворят, да бъдат последните в основната програма на Blues и Jazz фестивала. Защо само 2 дни? 2 дни. И миналата година беше 2 дни. Миналата година също беше 2 дни. Реално паралелната програма започва на 26. Сега ще ви прочета с какво. Така че, ако така гледаме броя на дейностите, фестивалът е 3-дневен, доста по-сгъстена е паралелната програма от миналата година. Ако ви е интересно, мога да ви разкажа малко повече за нея, ако не, мога да ви изпратя информация. Както предпочитате, така. Ще имаме изложба с фотографии от различни издания, ще направим, тя ще бъде тук в фоайето на общината. Традиционно се включват стейджбар с прожекция на филма "Синьо, животът на Мими Николова". Режисьор е Владимир Мастиков, който разказва историята на едно от най-обичаните лица на българската поп и джаз сцена. Също нея ще я срещнем в инициативата на "Чай с легенда". Пеещите деца от града ще могат да се срещнат с нея, както и с Али Александра Полежанова, носителката на голямата награда на Джаз Академията в Банско. От 19 часа на същия ден имаме "Джаз любов с посвещение". Това ще бъде един концерт на учениците от вокално студио в АДС. 28 март имаме перкусионна работилница на един от лидерите на For a Kind, Боян Георгиев Бонзи, барабанист на Открил за деца от школата по изкуства Престо. Стига толкова за Blues и Jazz фестивала. Ще има отделен пост информация. Ще можем, ако ви е интересно, просто да ви изпратим повече информация, защото искам да кажа, че още едно нещо ни предстои март месец. Ще дадем старт на инициативата "Добрия пример". Това ще бъде една поредица от срещи на благоевградски младежи, подрастващи ученици с личности, артисти, инфлуенсъри, но така сме гледали хора с активна социална ангажираност. За него също мога да ви предоставя допълнителна информация. Минаваме на април месец. Април месец насочен към активност. Имаме панаир на кариерата, бизнес форуми, спортни събития, издания на забавления без екрани. Това, което бих искал да подчертая през април месец е: от много време не сме били домакини на кръг от републиканското първенство по мотокрос. Това ще го направим на 18 и 19 април на пистата в Зелен дол. Така че заповядайте и там. Май месец устойчивите занаят фест и ретропарад на автомобили, празника на българската писменост и култура, две големи концертни вечери, на открита сцена с участието отново на нашите общински културни институти, Камерна опера и Биг Бенд в компанията на популярни български изпълнители, които ще обявим малко по-късно. Юни месец детски празник, 1 юни Международния фолклорен фестивал "Шарено цвете". Шарено цвете ще бъде на 2 сцени този път, една пред музея и голямата сцена тук на площада. Още повече международни участници очакваме. Общината така ще се включи отново с много сериозна подкрепа. На 12 и 13 юни, нещо, което би могло да бъде много интересно за вас, ще реализираме първото издание на Международния музикален фестивал Crossing Джумая Фест.
Това, което мога да ви издам от сега, са някои от хедлайнерите на фестивала. Това ще бъдат Иво Папазов и Бряма с неговия Wedding Band, една страхотна етно-джаз формация от Съединените щати Хазмат Мудин. Това ще се случи на 12 юни, а на 13 юни на сцената в Парк Македония ще се качат Каролина Гочева и Дуке Бояджиев, както и Никола Груев-Котарашки заедно с Сандо Сандов и специален гост, който ще обяви малко по-късно. И втората вечер на фестивала ще завърши с изключителната банда от Румъния Субкарпати, като амбицията ни с този фестивал е да привлечем и публика извън региона и още веднъж с втори подобен фестивал да се опитаме да утвърдим Благоевград като сцена за съвременно изкуство, не само визуално изкуство, но и сцена за съвременната музика. Юли и август сме малко по-кротки, имаме си летен уикенд в Благоевград в края на юни, концерт на открито, през август залагаме на традиционни успешни формати, лятно кино, в което ще добавим една допълнителна вечер с детска прожекция, фестивал на лютеницата е тогава в село Логодаж и се местим полека-лека към есента. Събитията, отново Балкански театрален фестивал ще има между 1 и 7 ноември. Курирането на фестивала вече е в ход. На 21 ноември традиционно запалваме коледните светлини. През декември отново ще имаме коледно градче и почти всеки ден ще има празнична програма, посветена на празниците и така, на която ще имаме групи от града и региона. Измори се. Ами това е общо взето културния календар на община Благоевград за 2026 година. Ако имате допълнителни въпроси, информация, както вече казах, аз съм на разположение отдела връзки с обществеността в община Благоевград, както и екип култура, така че това е. Това лято пак няма да има култура в Благоевград, така ли излиза? Защо да няма култура в Благоевград? Какво ще се случва лятото? Казахте, че по-леко я караме, но ние от доста години вече лятото я караме доста леко. Да не кажа, просто забряло всичко. Не съм съгласен, защото миналата година, извинявай, че имаше великолепни артисти, млади и не само, но младите артисти ги гледат на голямата сцена долу. Публика 0 на 0 почти. Имаше 20 човека, 30 човека. Това бяха артисти, които си струваше да се видят и да се чуят не само в Благоевград, а целия регион. Нямаше никаква реклама, просто много беше яко. Тези хора трябваше да ги чуят, тук трябваше да така да е. Аз не съм съвсем съгласен с рекламата, просто времето в града е такова. Пак казвам, летни уикенди ще има. Колко ще има и кои ще са артистите на тях, предстои да разберем. Но просто аз също мисля, че формата на този тип събития летни просто трябва да бъде малко по-различен и може би да бъде на малко по-различно място от това, което беше. Но музика, култура, събития през лятото няма да липсват отново. Въпросът е, че сега сме се събрали все пак да говорим за утвърдените събития, за тези, които са включени, които със сигурност ще бъдат проведени. Коментираме конкретни дати, часове и артисти. По никакъв начин не сме се отказали от това в Благоевград. Имаме лятна академия. В момента позволявам си да споделя нещо с теб, но все още сме в преговори. Искаме да направим един workshop и мини представяне на един фестивал на анимационното кино, в което децата не просто да имат възможност да гледат прожекции, а и да се включат в това да са самите те да създават анимационни герои. Но това отново не е потвърдено все още като дата. Иначе се приема тази и от детските градини, които са дежурни, и от Центъра за личностно развитие. Да не забравяме, имаме летен театър на открито. Ще има, разбира се, и летен театър на открито. Но просто не искам да си позволявам да говоря за неща, които все още не съм сложил като конкретни дати и по-важното от всичко е като конкретно финансиране, защото тези неща знаете, че също имат огромно значение. Благодарим. Аз благодаря.